Кога, как и колко пари от еврофондовете ще може да използваме от догодина в рамките на новия програмен период 2014-2020? По темата ще разговаряме с експертът в сферата Атанас Кирчев, който е консултант по европроекти. Здравейте и добре дошли! Правителството одобри проект за споразумение за партньорство на България. Означава ли това, че вече е напълно ясно колко пари ще получим и как ще ги разпределим по ресори? Доколкото знае, това е всъщност втора версия на... Това е всъщност договора за сътрудничество, както е новото заглавие на сега съществуващия документ Национална стратегическа референтна рамка. То очертава общата рамка финансова и програмна на средства от Европейския съюз следващия програмен период. Дали всичко ясно? Според мен приблизително са ясни общите параметри на финансовата подкрепа от Европейския съюз. И нищо останало според мен неясно, тъй като всъщност на следващото аналитично ниво това са отделните оперативни програми, там яснотата е всъщност липса на този етап. Което е големия проблем всъщност за нашата страна, защото, както си говорихме с вас преди малко, обикновено става дума колко пари ще получим, а не как всъщност ще ги усвоим. Да, това, което всъщност се забелязва дори при повърхностен прочит на проекта за договор за сътрудничество, е, че всъщност рамката е приблизително същата, сумата е приблизително еднаква. Има разлики, които според мен са не особено съществени, дори в някаква степен и структурата на финансирането по отделни обществени сектори е също доста сходна. Разбира се, има нова оперативна програма наука и образование, за което аз лично обаче имам доста големи резерви. Така ли? Защо това е един от приоритетите, които всъщност ние декларираме? Всъщност въпросът е според мен още по-стратегически. Ако погледнем кое е основното препятствие или кое е основното пречка да динамизираме развитието си, отделно от другите неща, според мен най-значителни са проблемите в образователната система. Качеството на образованието на средното, особено на висшето образование, по-специално неговата пълна откъснатост от потребностите на бизнеса и обществото. Тогава не е ли плюс, че ще има специална програма с пари защото според мен по този начин ще получи финансиране една нереформирана сфера и всъщност тази степен на нереформираност и на, аз би го нарекал, пълна откъснатост от потребността на обществото, всъщност ще получи начин да бъде финансиране, възпроизвеждане още няколко години. Няма ли обаче пряка връзка между парите от Брюксел, които получаваме, и реформите? Нещо, което заяви министър Златанова, е това, че 2018 година ще има една ревизия. Ако бъде установено, че реформите, които са заявени за съответните сектори, са факт, тогава и ще продължим да получаваме средствата. Тя каза, че това е нов момент всъщност в отношенията с Евросъюза. Да, наистина засилени са, така да ги наречем, контролните механизми по отношение на ефективното управление на парите. Всъщност механизмите са даже може би два. Първият механизъм, че за първ път се въвеждат, всъщност за първ път изрично се въвеждат, въпреки че съществуваха и в предишния програмен период, така наречените предварителни условности. Тоест, това са една съвкупност от условия в около 11, ако се не лъжа, обществени сектори, които трябва да бъдат изпълнени преди договарянето на програмите и трябва да бъдат на лице и по време на изпълнението, за да се отчете, че на лице е успешно изпълнение. Всъщност, ако се загледаме в спецификата на тези предварителни условности, касае се най-вече за наличие на система от програмни документи в различните обществени сектори, които според Европейския съюз трябва да гарантират, че все пак целево, дългосрочно се изразходват тези средства, а не просто моментно се усвояват. А втория механизъм е, че за пръв път се въвежда официално така наречения резерв. Това са за България, ако се не лъжа, около 350 милиона лева, които са по бюджета на държавата за оперативните програми, но всъщност няма да могат да се усвояват до 2019, когато ще се направи междинен преглед на изпълнението. Всъщност коментар по отношение именно на тези регламенти направи в нашето студио миналата седмица бившият министър по усвояване на европейските средства Томислав Дончев. Предлагам да чуем част от неговия анализ, преди да продължим с разговора в студиото. Дочух коментар, че имало сигурни и несигурни пари. Това е абсолютно некоректно. Доколкото няма нито един евроцент от тези над 7 милиарда, който е сигурен. България здраво ще трябва да се потруди, за да може да използва всички пари. Има редица ограничения, има редица препятствия, с които страната трябва да се бори, има редица условия, на които трябва да отговаря. Давам ви няколко прости примера. Ако, например, страната наруши параметрите за дефицит и той надхвърли 3%, веднага и се спира европейското финансиране. Такива са правилата след 2014 година. Ако страната не предприема реформи с оглед оптимизация на системата в секторите образование, в секторите здравеопазване, социална сфера, околна среда, тя губи автоматично възможността да ползва пари в съответния сектор. Ако България има неубедителни резултати
от самите оперативни програми. Към 2018 година тя реално няма да може да ползва така наречения резерв. И той може да отиде някъде другаде. Нито един евроцент няма сигурен и за него здраво ще трябва да се потрудим. Сериозни рискове са това. Тези рестриктивни мерки прецедент ли са всъщност? Да, формално изведени като условие за усвояване на средствата, да, въпреки че съществуваха в крайна сметка и съществуват и в сегашния програмен период, но не бяха изрично изведени. Тоест пряката връзка между изпълнението на определени показатели, включително макроекономическа стабилност и качествено усвояване, бяха изведени като условия за управление на средства. Сега са просто изведени в регламента. Въпросът е обаче доколко еврокомисарите ще бъдат стриктни при изпълняването на всички тези регламенти. Тоест дали ще се стигне до спиране на пари, ако някой от реформите забуксува. Част от индикаторите са конкретни, но по-голямата част са всъщност доста витиевати, тъй като се касае, пак казвам, за наличие на програмни документи, за изпълнение на стратегически програми всъщност в програмния период. Част от, разбира се, от индикаторите са много фиксирани, например размера на дефицита. Наистина, ако това бъде превишено, просто автоматично ще следва да бъдат задействани механизми за спиране, поне временно, на управлението на средствата. Което може би ще бъде добре. Ние живеем в нещо точка на това, че трябва да се случат реформи в много нещо като политически и икономически борд от влизането ни в Европейския съюз. Това е и положително и отрицателно. Да се надяваме, че поне дисциплинира. Това е всъщност за мен положителното. Дисциплинира политиците и управленците. При предишното си гостуване в нашото студио казахте, че трябва да има една такава национална стратегия за развитие, да се начертаят приоритети. Доколко сега се случва това, именно с определенето на схемите, по които ще усвояваме парите след 2014 година? Тъжното е, че това отново не се случва. Аз смея да го заявя това, тъй като внимателно следа всъщност през последните 10 години следа процеса на програмиране и управление на средствата в Европейския съюз. А вие сте и участвали в него? Да, всъщност аз бях основен участник при програмирането на програма конкурентоспособност на миналата, т.е. сега все още действаща национална стратегическа референтна рамка. Сравнявайки проекта на договор за сътрудничество с настоящата рамка, всъщност аз не забелязвам почти никакви разлики. Разбира се, не може да се очаква нещо особено така пробивно в този документ. Той все пак е общо и стратегически, но забелязах, че умело замазва, бих казал, проблемите. Например, като един от елементите на бизнес средата, което е всъщност доста важен фактор за доброто усвояване на средства и за ефекти, всъщност качеството на съдебната система. Там има един малък пасаж, около половин страница. Сега, нека да имаме предвид, че всъщност проектът е готвен в общи линии при предишното правителство и е финализиран или редактиран при сегашното правителство. Там проблемите в този пасаж, проблемите с съдебната власт не съществуват. Има леки проблеми с кадрите, с забавяне на наказателните производства и така нататък. А какво би се променило, ако имаше конкретно по този въпрос? Всъщност истината и това е ясно на всички, че основен проблем за бизнес средата, ако не е най-основният, всъщност е липсата на качествено правосъдие. Всъщност това вече почна да се признава от редица на наблюдатели, каквито и предимства да имаме по отношение на ниско ниво на заплащане, на конкурентна работна ръка, да го наречем така. Изключително голямо препятствие пред притока на чужди инвестиции и въобще в икономическото развитие, всъщност липсата, изключително нестабилната институционална среда, част от което е и липсата на правосъдие в областта на, примерно, на бизнес отношенията. Защото много често се говори за проблеми с правосъдието и то се свързва най-често с наказателната репресия, но всъщност много по-голям проблем е проблема в правосъдието по граждански и търговски дела, тъй като там всъщност се решават проблемите в ежедневното осъществяване на бизнеса. Тоест, ако имаше повече конкретика в споразумението, което ще подпишем с Европейския съюз, какво можеше да се промени? Моето мнение е, че всъщност проблемите логиката на изготвяне на тези документи е много семпла. Страната членка с идеята, че трябва да има шанс да получи повече средства, в почти всички такива документи обикновено хвали себе си. Проблемите, съществуващи проблеми просто не се споменават или с елегантни фрази се отбягват. Всъщност става, ако мога съвсем така откровенно, леко цинично да кажа, става едно надлъгване с комисията и при подготовката на тези документи, и при техните коментари. Всъщност ние декларираме колко сме добри, колко много реформи сме свършили. Комисията казва, да, но тук има по нещо. Ние казваме, да, но ние сме се взели бележка, ние ще си оправим. И всъщност това се възпроизвежда вече. Вие ми споделихте, че са склонни, вероятно, експертите от Еврокомисията и да повторят тази практика в следващия програмен период, което означава, че може би няма да има спрени пари, но пък и реформите няма да се задействат по този начин, именно с този стимул. Какви са шансовете да усвоим повече пари? Първо, може би да ни кажете пак ваша прогноза от този програмен период, колко пари ще успеем да вземем?
Всъщност цифрите са в някаква степен динамични, въпреки че тенденцията се запазва. Според мен различно е, тъй като някои програми вървят много добре, други, за съжаление, програмата, за която аз бях ангажиран преди време, програма конкурентоспособност не е точно единствената за бизнеса. Отличниците, да, те по-скоро се забавя с усвояването. Моята прогноза с риск да бъда доста неточна е, че според мен може би 80-85% до 90%. Със сигурност няма да можем да усвоим всички средства. Това е за мен. Колко? Това е много рисково да се прогнозира, тъй като, например, аз бях учуден да разбера, че администрацията, част от администрацията, включително на ръководни нива, беше останало с впечатление, че края на договарянето на средствата е всъщност тази календарна година. А то не е така. Края на договарянето и въобще на усвояването на средствата е 2015 година. Тоест ние все още имаме известен период, в който бихме могли да динамизираме и евентуално да намалим процента на средствата, които няма да усвоим. Румъния е по-зле от нас. Те са на дъното с около 15%. Понеже последно аз познавам румънски колеги, мисля, че дори там, те просто е голяма страна с доста по-голям ресурс. Ако се не може 2 пъти и половина по-голям ресурс за усвояване, при сравнително сходно институционално ниво на развитие на структурите. Не мога да прогнозирам за Румъния, но ние определено ще имаме средства, които няма да усвоим. Ако се върнем пак обаче на ключови въпрос, не колко е как усвояваме парите до момента? Това според мен е проблем, който на който упорито продължава да не се обръща внимание. Завлязахме тук реплики през тази седмица между политици от различни политически сили, господин Дончев, Зинаида, които говорят за това много или по-малко. Парите са почти същите. Това няма нужда да го говорим. Структурата на парите е всъщност почти същата, но никой не говори за това, но това е второстепенен въпрос. Проблемът е за качественото усвояване. Качественото усвояване зависи от, всъщност това са фактори, които аз повтарям от 7 години. Те са 3. Много семпли, най-важни от които фундаментална е всъщност национална стратегия, визия за развитие, визия за... приоритети. Да, визията за развитие предполага и серия от приоритети, и на по-ниско ниво разработени ясни политики, които да позволят всъщност изразходването на средствата да става целево. В момента, в който няма политики, изразходването на средствата става съвсем произволно, има проблеми и от тук възникват проблемите. Бихте ли дали пример? Какви политики, например, би могло да бъдат... Ние нямаме политики в почти нито една сфера, с изключение, може би, на политики в сферата на социалната, на заетостта и работната сила, тъй като там всъщност има един доста подробни и много добре разработени европейски стратегически документи, например Европейската стратегия за заетост и други подобни в различни социални сфери. Например, в България няма икономическа политика от повече от 20 години. Това е факт. Липсата на икономическата политика, това е нещо много цялостно. Не става дума само дали ще подпомагаме и сектори, дали въобще държавата ще се ангажира да подпомага сектори. Ако ще подпомага сектори, кои да бъдат те, с какви механизми, пазарни или непазарни. В резултат на тази липса какво се получава? Как всъщност усвояваме тези пари, които ни дават? Точно за това не можем да ги усвоим. Всъщност, ако следите структурата, която управлява средството, обявява процедури за безвъзмездна помощ или грантови схеми, като идеята, принципната идея на тези схеми да бъдат насочени към определени целеви групи, които ще подпомогнат развитието на националната икономика. След като няма визия кои да бъдат тези групи, парите се раздават просто на калпак и много трудно се усвояват. И още един проблем, че голяма част от парите отиват при малка част от бизнеса всъщност. Не, това не мисля, че е точно така. По-скоро парите са насочени към малките и средни предприятия и да, има предприятия, които имат по 2 и повече проекти, но всъщност доста равномерно разпределението. Няма концентрация. Да. Добре, очакването ви след 2014 година в каква насока? Аз за съжаление не съм оптимист. Това, за което говорим сега, всъщност аз с различни вариации го повтарям повече от 7 години, т.е. почти 7 години след като напуснах държавната администрация в края на 2007. За съжаление не съм оптимист за усвояването. Може би след няколко години сме пак в същата ситуация да правим някаква подобна рекапитулация, защото не са на лице факторите, които гарантират добро усвояване. Т.е. отново няма националната стратегия за развитие с добре премерени секторни политики. Административният капацитет сега е добре като количество, но продължава да е зле като качество. Правилата ни продължават да са изключително бюрократизирани. Всъщност те многократно надвишават по строгост на изискванията стандартните европейски изисквания. И всъщност тези 3 фактора няма какво друго. Докато не си вземем полка за грешките, няма как да вървим. Ние, за съжаление, не се учим нито от собствените си грешки, нито от чуждите грешки. За съжаление, с това ще трябва да завършим нашия разговор, но реалността е такава. Благодаря ви много. Благодаря ви. Чухме коментара на Атанас Кирчев за проблемите и перспективите при усвояването на парите по европейските проекти.